На турски Германия е Алмания, както и на испански, френски и няколко други езици. Името идва от германското племе алемани, което е обитавало териториите на днешен Елзас. Алеманите са потомци на сребите, които ни дават името шваби, което ние с много любов ползваме и до днес за немците. Други, които кръщават Германия на племе, са естонците и финландците, където държавата е известна като Сакса, което, досещате се, идва от саксонците. Саксонците са едно от най-древните германски племена и оставят дълбоко печатък в историята. Те, заедно с англите, друго германско племе, се заселват на Великобритания и дават началото на англосаксонските кралства там, които в крайна сметка ни дават Англия и Обединеното кралство. За разлика от другите народи обаче, славяните някак не успели да се разберат с германците толкова добре, че да научат племена и имена. Вече имам клипче по темата, но ти отярате, че както и сега, така и преди, немският е бил труден език и славяните не се разбирали с германските народи и затова ги нарекли неми, откъдето идва и немци. Вярваш ли не, това често се случва в историята? Например, думата варварин идва от гръцкото барбарус, защото така те наричали нецивилизованите диваци около тях. Видиш ли, освен че тези не знаели какво е демокрация или криза, също говорили неразбираемо, което звучало на гърците като бар, откъдето идва и барбарус. Не! Как така не, бе?